Еве Стратиев ЕООД, лидер в дограмата. Вашият дом е мястото, където се чувствате най-комфортно. Мястото, което обичате. За да създадете перфектната обстановка, трябва да изберете най-доброто. Изберете Еве Стратиев ЕООД, лидер в изработката и монтажа на дограма, с повече от 20 години опит на пазара. От 2003 година насам, ние се грижим за качеството на всяка поставена дограма. Съчетаваме модерни технологии и висококачествени материали, за да осигурим на вас, нашите клиенти, не само стил, но и функционалност, която да издържи на времето. Ние работим само с доказани марки, български профили като Viva Plastic MG, както и немски профили, за да осигурим надежност и дълготрайност на вашата дограма. Независимо дали става дума за PVC дограма за дома, офис или търговски обект, или алуминиева дограма, която съчетава елегантност и издръжливост, ние предлагаме решения за всяко пространство. Предлагаме разнообразие от стъклопакети от 3 до 7-камерни варианти, които осигуряват отлична изолация. Така не само ще постигнете висока енергийна ефективност, но и ще намалите разходите за отопление и охлаждане. Също така изработваме различни видове штори. С нашата дограма можете да се наслаждавате на идеална температура в дома си през цялата година. Нашите професионални монтажни екипи са обучени и сертифицирани, за да гарантират качествено и прецизно изпълнение на всяка инсталация. С нас можете да сте сигурни, че вашата нова дограма ще бъде поставена бързо и безупречно. Еве Стратиев ЕООД предлага и индивидуални решения за всеки клиент. Изготвяме дограма по точни размери, в предпочитаните от вас цветове и с избран дизайн, който ще пасне идеално на вашия интериор и екстериор. С нас, вие не просто получавате качествена дограма, а пълна енергийна ефективност, комфорт и стил за вашия дом или бизнес. Ние ви предлагаме не само продукти, но и професионално обслужване, което включва безплатен оглед и консултация. Ние сме тук, за да ви помогнем да намерите най-доброто решение за вашето пространство. Позвънете още днес 0899954160 или 0899954153. Еве Стратиев ЕООД, лидерът в дограмата, на който можете да разчитате.